Една бесарабска българка пристига в София с амбицията да възвърне ярките цветове от образите на детските ви мечти. Песните и историите на Ана Карамаврова имат свойството да връщат смисъла на живота и да въодушевяват всеки слушател към нови интересни неща. Под звуците на арфата на Ирина Първанова, Ана Карамаврова ще спълни специално подбрани за концерта украински, български и руски песни, а вълшебната арфа ще звучи и между изпълненията, когато Ана ще ви разказва вълнуващи истории, променили нейният живот и този на други хора. Уважаеми зрители, така представена Ана, може да се даде впечатлението, че това е певица с много певчески стаж зад гърба си, но това е едно съвсем младо момиче, което е дори е постъпило да учи в България по линия на 103-то постановление, знаете, в което дава възможност на българи от чужбина да учат в български вузове. Защо Ана не е избрала да остане в България, а се е върнала в Украина и продължила образованието си там, както и кои са тези толкова интересни неща от този нейен съвсем кратък все още живот, които ще ни разкаже на концерта, ще надникнем и в предаването, в което Ана Карамаврова ще ни бъде гост. И това предаване ще бъде в навечерието на концерта, а именно на 14 май. На 14 май Ана Карамаврова ще бъде тук. Зрителите на Облачили бяло ще имат възможност първи да чуят прекрасният и глас, а на 15 в неделя от 18.30, както вече видяхте на видеосъобщението, на 15 в 18.30 часа в студио 5 на Националния дворец на културата ще се проведе концерта на Ана. Повече информация за това как може да се здобиете с билет, къде, на кой телефон може да го поръчате, отворете страницата на Облачили бяло в социалната мрежа Facebook. Там ще има подробна информация за тези неща. Облачили бяло, предаване за българите по света, е медиен партньор на концерта на Ана Карамаврова в София.